Епиметей и Пандора. Предстоеше ни обяд с семейството на Анхел в неговия апартамент. Той готвеше с престилка, обичан готвач. Красив беше с навитите ръкави на ризата и неизменната си усмивка. Наблюдава го и си мислех, че е първото ми гадже, с което си приличаме визуално. Шантавоно е така, моят мъжки вариант. Откъде е тази престилка? Отворих шумно кутията на Пандора. От жена. Отвърна простичко, но само разбуди любопитството ми. Твоята жена. Тази, с която си разведен. Не е идвала тук. Купих апартамента след развода. Те останаха с дъщеря ми в семейното жилище. Тук някъде трябваше да спра. Но нали ми е нужен материал за терапията при доктор Вилейн. Излизал с някаква певица, известна била, знаел наизуст всичките й песни, като се запознали и го казал. И тя още същата вечер се озовала в леглото му. Поддържали връзка известно време, очевидно и е готвил, както готви сега на мен. С много жени ли си бил Анхел? Започнах да дотягам на себе си, но не преставах да ровя. С достатъчно. Лаконично ми отговори и продължи с подреждането на масата. Бяла покривка, порцелан Розентал, текстилни салфетки, на които поставяше сребърни пръстени с комплект с приборите и ваза с жълти паякообразни хризантеми. Да се надява човек. Изтърси. Той стана сериозен, свали престилката и хвана ръката ми. Всички имаха един и същ недостатък. И какъв е той? Не бяха като теб. Да, винаги знае какво да кажеш. Чаровник плюс чаровник. След това си ядосах на себе си. Защо не замълчах по-рано? Сега ще има да се чуя коя е певицата. Гостите се изсипаха като шарени бомбони в празен джоб. Точно на време. Нямаше какво повече да си кажем с Анхел.